кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Учениците от клубовете по религия и православие към второ основно училище Христос Мирнески, град Сандански, участваха в открит урок по религия. Той се проведе вчера в художествената галерия на Дома на културата. Ето какво каза пред нас учителят Магдалена Танчева, чиято бе инициативата за този час. Часът е посветен на Христовото Рождество, на това тайнство, което се е случило в коледната нощ. Целта е децата да разберат от евангелския текст как се случват събитията последователно и да могат да анализират защо се е получило така, какви са символите, които още от преди 2000 години достигат до нас и защо ние трябва всяка година да празнуваме този празник. Както идеята за това, за този час? Тъй като вече съм магистър богослов, счетох за моя отговорност да посветя един такъв час и да мога да приобщя всички и най-вече децата от нашето училище към религията. На откритият час по религия гости бяха кметът на община Сандански Атанас Стоянов, архиерейският наместник на Санданска духовна околия, отец Георги Танчев, както и отец Никола Златински и Димитър Илчев. Своето специално място в публиката имаха и учителите по религия от другите училища в Сандански, както и родителите на децата. Магдалена Танчева изрази своята благодарност към всички, които са я уважили и в този ден са подкрепили нейната идея. Искам да им благодаря за доверието, което са ми гласували и да разберат, че го правя с най-добри чувства и намерения да посветя децата им в това чудо. Урокът по религия премина с беседа, в която госпожа Танчева разказа на децата за Рождеството Христово, за символите на празника и събитията, станали преди и след Рождеството. Децата също взеха участие в урока и показаха знанията, които са научили в часовете по религия. Тръгна Йосиф от Галилея, от град Назарет, за Илидея, за града Давидов, наречен Витлеем, понеже беше от дома и рода Давидов, за да се запише с Мария, родената за него жена, която беше непразна. А когато бяха те там, дойде и време да роди. И роди своя син първенец, пови го и го положи в ясли, защото нямаше за тях място в стръмноприемницата. И рече им ангелът: не бойте се, ето благовестия ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. Ето ви бебе, ще намерите младенец, повик лежащ в ясли. И внезапно се яви с ангела благобройно воинство небесно, което хваляше Бога и казваше: слава в висините Богу и на земята вечен мир между човеците благоволение. Когато се роди Исус в Витлеем, юдейски внук на цар Ирода, ето мъдреци от изток дойдоха в Йерусалим. И ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше при тях, докато дойде и се спря на място, където беше младенецът. Открит урок по религия за учениците от второ основно училище Христос Мирнески, град Сандански, се провежда за първи път. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.